Уважаеми гости, скъпи родители, учители, приятели, мили деца, добре дошли на нашия празник, посветен на 50-годишния юбилей на детска градина Синчец, град Русе. Годините неусетно препускат във времето и като страници на книга се прелистват една след друга. През всичките 50 години детската градина се изпълва с детски смях, безгрижен живот и светли надежди. 50 години, откликващи на предизвикателствата на днешния и утрешния ден. Ние, учителите, посвещаваме живота си на най-безценното – нашите деца. 50 години в името на децата. За мен е чест да бъда водещ на днешния празник. До мен ще бъде 16-годишната Пресияна Михнева, бивша възпитаничка на нашата детска градина. Днес детска градина Синчец отбелязва 50-ти рожден ден и прави големия си празник споделен. Каня на сцената господин Пенчо Милков, кмет на община Русе. За ползва. Скъпа госпожо Йорданова, скъпа госпожо директор, уважаеми учители, уважаема госпожо Георгиева, директор на регионалното управление, скъпи родители, виждам баби и дядовци, мили деца, честит празник на всички. Ако нещо свързва хората в няколко квартала и в село Басарбово, това е детската ни градина Синчец. 50 години юбилей са толкова много, но в същото време можем да разделим тези 50 години на безброй човешки истории. Сигурен съм, че тук между родителите има много, които сте били дечица в тази градина. Независимо дали тук в филиала, в Кулата, в Долапите, в Басарбол. Затова тези 50 години са всъщност период на много човешки животи вътре. Благодаря от цялото си сърце на директора, защото от години вече работя с нея и съм уверен в любовта и не само в работата, а към всяко едно дете. Благодаря на учителите. Благодаря на бившите ръководители, бившите учители и директори в нашата градина. В детска градина не може да се работи като в обикновено ведомство. Тук се работи с любов. Така че любовта тук я има. Благодаря ви от сърце. От името на всички русенци, от името на община Русе, в качеството ми на кмет на община Русе, удостоявам детската градина и персонал госпожа Йорданова с почетен пакет за цялостен принос. И казвам, че много други екипи могат да дойдат да се получат. А вие сте щастливци. И наистина тук е приказно място. Така че, госпожо Йорданова, благодаря ви от сърце. Честит празник на всички нас! Моля на сцената да заповяда доктор Росица Георгиева, началник на регионално управление град Русе към Министерството на образованието и науката. Уважаема госпожо Йорданова, уважаема госпожо Ганчева, радвам се, че днес сте тук сред нас. Човека, който подаде ръка на госпожа Йорданова и който й помага и до ден днешен да прави това място страхотно за нашите деца. Скъпи господин Милков, уважаеми господин Енчев, уважаеми колеги, скъпи родители, мили деца, за мен е изключителна чест и удоволствие днес да съм с вас, за да споделя празника, посветен на 50 години от основаването на детската градина. Детската градина е като втори дом за най-малките. Това е мястото, в което те откриват света, чрез приказките, чрез милите думи на своите учители. За тях те са слънца.
и понякога по-големи авторитети от собствените им родители. Скъпи колеги, уважаема госпожо Йорданова, госпожо Ганчева, всичко това е благодарение на вашия неуморен труд. Защото вие сте избрали най-хубавата професия – учителската. И това не е професия, това е призвание. Призвание да носиш децата си в сърцето си и да ги обичаш така, както обичаш собствените си деца. И повече от тях. Благодаря ви, скъпи колеги, за това, което сте направили през тези 50 години. 50 години са много и малко в човешкия живот, но те са достатъчен атестат за вашата работа, за вашата сърцатост и за това, че ви сте показали пътя на своите възпитаници не само в знанието, но и в това да станат добри хора. И вашата любов се е отразила на тяхните лица и на техните усмивки. Прекланям се пред вашия труд, през всичко, което сте създали за тези 50 години. Желая ви още много здраве, много успехи, много детски смях и глъч да огласява детската градина. А на вас, скъпи родители, желая радост от това, което виждате, че получават в тази градина вашите деца, да подпомагате учителите, да сте тяхната опора и да правим света на нашите деца по-красив и по-добър. Честит празник на всички! Тази кошница с цветя от регионалното управление е за всички учители, дали част от себе си в тази детска градина и оставили незабравими спомени в сърцата на своите възпитаници и на техните родители. Честит празник още веднъж! Тук наши официални гости също са господин Енчо Енчев, заместник кмет образование и култура, господин Николай Колев, кмет на село Басарбово, господин Божидар Йотов и господин Светлин Савов, пълномощници на кмета в квартал Средна кула и квартал Долапите. Също присъстват много наши приятели и дарители. Госпожа Евелина Гайрева, секретар на Народно читалище Свети Кирил и Методий. Добре дошли на всички гости и приятели. За мен е удоволствие и чест от името на читалищното настоятелство при Народно читалище Свети Кирил и Методий да връча този поздравителен адрес. До госпожа Йорданова, уважаеми учители и малки приятели, приемете нашите сърдечни поздрави и благопожелания по случай 50 годишнината на детска градина Синчец. През тези 50 години детската градина се превърна в уютен дом, в който поколения мълчугани откриват света, развиват таланти и се забавляват в приятелска обстановка. Тя е свидетел на първите стъпки, първите думи и първите приятелства на много деца. Нека прекрасните приключения продължат и следващите години да бъдат изпълнени с още повече весели спомени, радост и усмивки. Честит юбилей, честит празник! Тази кошница е за вас и нашата благодарност за вашия труд. Присъстват също господин Иван Иванов, управител на фирма Ирим ЕОД. Господин Виктор Рачев, управител Евродом ЕОД. Госпожа Теодора Бузмова Чилиева, управител Бузмов ЕОД. Господин Дили Кънев, управител на Родна земя, земеделска кооперация Родна земя. Господин Трифон Трифонов, управител на земеделска кооперация село Басарбово. Господин Петър Петров, управител на фирма Полипейнт ЕОД. Господин Йордан Йорданов, диджей и озвучител. Госпожа Даниела Георгиева, дизайнер, фирма Дана Витан, изработила костюмите на водещите.
и още много, много други родители и приятели. Как искам да се върна тук, но времето като че ли напук, бързо бяга и лети с моите детски мечти. Днес е необикновен ден за мен, за теб, за всички нас. И нека в този час на сцената да се качат най-малките сладури. Децата от яслена група Буратино с танца Хорце. През гората гордо крачи малко весело юначе. Хем си крачи, хем си пее, да гората чак люлее. С народен танц ще излязат на сцената сборна формация от деца от средна кола с ръководител Цветана Димитрова. С усмивка на лице да тропнем ние хорце. Тя обаче нищо пречи, който не вижда да
Може да премещуваме. Помни миналото, живей в настоящето, мечтай за бъдещето. Човек се връща там, където е бил щастлив. И аз като дете, 4 години бях в тази детска градина. Растях, мечтаех, учих и се върнах тук, където са децата, нашето бъдеще. От тази детска градина прекрасни спомени имат мнозина. Откривателни таланти, малки нешлифовани диаманти. Щастлива съм да поканя на сцената Арзу Мехмет, бивша възпитаничка на детската градина, и нейният брат Неджан Мехмет, които ще ни поздравят с песните "Не казвай любе лека нощ" и "Де се е чул и видял". Не казвай любе, лека нощ. Не казвай любе, лека сърце пробождаш со стар нощ, че като казваш нека нощ, сърце пробождаш со стар нощ. Де се е чуло, видяло на тая черната земя. Де се е чуло, видяло на тая черната земя. На тая черната земя, Мари, никъде вода нямаше. На тая черната земя, Мари, никъде вода нямаше. Само раткини имаше, радка си вода продава. Само раткини имаше, радка си вода продава. Радка си вода продава, Мари, чашката алтън права.
правеше. Радка си вода продава, Мари чашката аутъм правеше. Искам да поканя на сцената децата от група Звънчета, които ще ни представят танца Шопско хорце. В детска градина Синчец, посипана с цветен прашец, се случват чудеса и вълшебства. На всички деца им харесва. Но най-нетърпеливи са децата от смесена група филиал Басарбово, които ще ни представят танца Весело хорце. Бею начело дома.
Лъвчетата са добре познати и навред света до край признати. Те са благородни, учтиви, верни, добри, услужливи. Очакваме на сцената децата от група лъвчета, които ще ни изпълнят танца така.
Като славен сред цветя в детската градина пея. В нея трепкам и летя и раста с другари в нея. Нека патриотите от група Славейчета да се качат на сцената с танца с България в сърцето. Тази прекрасна детска градина порасна с още една година. В знак на благодарност за всички мигове и чудесни, децата са приготвили танци и песни. Кой от кой по-интересни.
Моля аплодисменти за родолюбивите българчета от смесена група Филиал, които ще ни изпеят песента "За моята България". Звъни, звъни, звънче с ангелско бъще. Звъни, танцува и мечтае в детската градина. То се знае. Моля усмихнатите деца от група Звънчета да заповядат на сцената с танца "Виждам те, гледам те".
Нашата славна дружина ходи на детска градина. Тя Синчет се нарича и всеки много я обича. И особено много я обичат децата от филиал Басарбово, които ще изпълнят танца Гъбки. Видях толкова. То пък кога е по-скоро жена, кога отшла.
Ето идват танци буйни, ето идват танци луди. Всеки гледа и се чуди. Танцуват нашите деца и пригласят с песента. Очакваме на сцената малките танцори от група Лъвчета с танца Мики Маус. Ето, мамо, ето! Ето, Матритко! Дай, мамо, мы не можем знать, как вас с приятели добри. Ето той ме вика пак, искаш ли ела и ти? Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус,
Смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Успех си ме дори и сега. Имам си любим герой, опашат, но много мил. Мики Маус се казва той, от обичан детски филм. Да можех, мисли си, да те хвана за ръка. Само миг, но миг, нали, сбъдната една мечта. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Скъп си ме дори и сега. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Скъп си ме дори и сега. Дори и сега. И след всички тези изпълнения, с радост и вълнение ви представям най-големите деца в детската градина, децата от група Славечета с моряшки танци.
Нека децата живеят задружно. Нека да имат каквото е нужно. Нека да имат бащи работливи. Нека да имат майки грижливи. Весело слънце грее над тях. Вред да се радват на детския смях. Нека децата от 6 материка знаят за братството свято езика. Мисля за поколенията. Нека да направим света по-добър. За нашите деца и техните деца. Излекувай света, направи го едно по-добро място. За теб, за мен, за цялото човечество. Децата от филиал Долапите ще излекуват света с танц по известната песен на Майкъл Джексън. There's a place in your heart, and I know that it is love. That place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, where there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place, heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are equal life if you care enough for the living. Make a better place for you and for me. Love that cannot lie. Love is strong and only cares for joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. There are dreams stop existing and start living. Then it feels that always love's enough for us growing. Make a better world. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are equal life if you care enough for living. Make a better place for you and for me. And the dream we were conceived and will reveal a joyful face. And the world we once believed in will shine again in grace. Then why keep straining when this earth crucified its soul?
Мечтите са полет и вик на душите красиви, ефирни, чудесни. Побират се само в песни. Те завист и злост побеждават, тъга със сълзи пресушават. Изпълват с обич сърцето и правят мъдрец от детето. Моля, посрещнете на сцената нашата колежка госпожа Цветелина Георгиева и нейната дъщеря Мартина, бивша възпитаничка на детската градина, с народната песен "Дъжд е мила" и песента "Сън се сънувам".
Чудесата къде ли живеят? Чудесата къде ли се крият? Чудесата къде ли замръкват? Чудесата са просто магия. Те са край тебе и мене. Чудесата, това са децата. Децата, които не знаят почивка. Децата, които живеят, танцуват и пеят с усмивка. Ако нещо е трудно, ако нещо не върви, едно мъничко зрънце от нейде вземи. С доброта го поливай и го гледай с любов. Ще поразни надежда в живота ти нов. Малко зрънце надежда всеки щом посади, в очите, приятелю, гребат чудни мечти. И тръгваш с вяра по пътя си нов, колко малко е нужно да посеем любов. Нека да се насладим на изпълнението на усмихнатите деца от училище Христос Мирнински, квартал до Лапите, с стихотворението "Приятелство", което ще е изпълнено от бивши възпитаници на нашата детска градина. И дори да си богат, и прочут и знатен, страшно е на този свят да си без приятел. С 4 очи света по-добре се гледа и е двойна радостта в битка и победа. В дни на болка или скръб нищо страшно няма, щом с приятеля на гръб носите ги двама. Ако е в немилост той сам и изоставен, няма ли да влезеш в бой, даже и неравен? Няма ли да отречеш титлите и успехите, няма ли да му дадеш своите доспехи? Че макар да си богат и почут и знатен, страшно е на този свят да си без приятел. А сега една изненада от Марая Петрова към нейното братче. Сестрински съвет, Анета Мотафова. В детската градина, синчец, ти иди. Първите уроци учат там, нали? Първи, ала много важни, знай са те. Там за миг пораства малкото дете. А в живота трябват толкова неща. Там ще ги научиш, като на шега. Без приятел, скучни дни са, уви. В детската градина времето лети. Аз отдавна вече обличам се сама и се храня чисто, няма в той шега. Казва госпожата, че света нелек, с труд и постоянство става се човек. Дните ще отминат и в първи клас. С гордо ще постъпиш, ще те чакам аз. Но едно от мене, братче, запомни. То ще ти помага в радост и беди. Сложните задачи ще ти бъдат лесни. Щом като се трудиш с много смях и песни. Щом като от малък свикнеш да се учиш. Знай, че непременно после ще сполучиш. А сега следва музикален поздрав, пак от учениците от училище Христос Мирнински, с песента "Молитва", която е авторска песен на госпожа Анета Мотафова, а текста, а музиката е на Хайгашот Агасян.
Вятърът вечерен мина шепва приказки за стари времена. Слушам го в мен, сърцето трепва, пее той за моята страна. Минала през бури и неволи, падала и станала без край. Борила се с хиляди незгоди, не си тук, родина земен рай. Молитва за тебе, Българио моя, от радост надежда в дяволсни дни. При теб ще остана завинаги твоя свещена земя на велики дели. Молитва за тебе, Българио моя, от радост надежда в дяволсни дни. При теб ще остана завинаги твоя свещена земя на велики дели. Силата на Ботев и на Левски нека те закриля, робен дом. Ще прости грешките човешки, с любов изпращам ти поклон. Молитва за тебе, Българио моя, от радост надежда в дяволсни дни. При теб ще остана завинаги твоя свещена земя на велики дели. Молитва за тебе, Българио моя, от радост надежда в дяволсни дни. При теб ще остана завинаги твоя свещена земя на велики дели. Предстои на сцената да излязат децата, участващи в групата по модерни танци с ръководители Габи и Петър, които ще представят един еуфоричен танц Венера и Арт.
Айде. Готов ли си да се качиш, като комета с мен да полетиш? Другата страна, другата страна. За нас няма гравитация, летим без дестинация. Към другата страна, другата страна. Там, на където ще те водя, няма граници. Планети без брой изследва, за да срещна някой точно като вас. Пренастой го в памета ти, крия всичко автомати, ти спирам в кръвта ти. Кръвенера, ето си. Само тази сме ми, ще ни спаси. Кръвенера, ето си. Само тази сме ми, ще ни спаси. От другата страна, ела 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 от другата страна. Пренастой в памета ти, крия всичко автомати, инвестирам в кръвта ти. Твоята любов към менера, ето ще. Само тази сме ми, ще ни спаси. Каменера, ето ще. Само тази сме ми, ще ни спаси. Каменера, ето ще. Любовта ще ни спаси. Каменера, ето ще. Само тази сме ми, ще ни спаси. Kissy face, scenty phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the It's forever, it's forever you like. What's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the So now you know the game. Are you ready? Cause I'm coming to get you. Get you all time. I'm on my way. Yeah. I'm on my way. All time. I'm on my way. Yeah. I'm on my Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you
Аплодисменти за тези танцори! Мили деца, нашите надежди и мечти винаги са свързани с вас. Даряваме ви цялата си обич и ви желаем да растете здрави, усмихнати и умни. Нека прекрасните приключения продължат и следващите години, да са изпълнени с още повече весели спомени, радост и усмивки. Благодарим ви, че ви. А сега с голяма гордост и вълнение ви представям директора на детска градина Синчец, госпожа Десислава Йорданова. Директор смела, силна, упорита, следвана от своята педагогическа свита. Учители мили, добри, които вярват в детските мечти. Летописът на детска градина Синчец отброи 50 години. Половин вековен юбилей, през който детската градина е запазено и съхранено място за децата на град Русе. Поколения от тях вече са пораснали и са поели своя живот. 50 години извървени достойно, отговорно и всеотдайно от колективите на детската градина. И сега със задоволство ще ви кажа на всички вас: благодаря ви. Благодаря от сърце за дръзновението, за възхода, за взаимната подкрепа, за високото професионално поведение, за всеотдайността, за изграденото добро име на детската градина, което постигнахме и съхранихме заедно. Днес сме горди, че сме предали на нашите възпитаници мъдростта на миналото, вярата в настоящето и надежда за бъдещето. Благодаря, уважаеми родители, за прекрасните деца и за подкрепата, която ни оказвате непрекъснато. Използвам момента да благодаря и на всички вас, приятели, съмишленици и дарители, за подкрепата през годините. Имах щастието да се убедя, че доброто съществува, че щедрите сърца продължават да пулсират с грижа за най-ценното – нашите деца. С ваша помощ и нашето усърдие сътворихме една безопасна и комфортна среда за децата и това го доказват усмихнатите детски очи. Те ви благодарят. А сега, скъпи гости, искам да ви представя сегашния колектив на детска градина Синчец. Моля на сцената да заповядат. Филиал квартал Долапите със старши учител Милена Николова и старши учител Иглика Гюрчева и помощник възпитател Маринка Атанасова. Аплодисменти, моля. Филиал село Басарбово. Старши учител Пламенка Колева и учител Кремена Трифонова с помощник възпитател Анита Лечева. Група Славейчета, учител Владислава Казанова и Ирена Кръстева с хигиенист Галина Йоргова. Група Звънчета, старши учител Нели Тодорова и учител Цветелина Георгиева с помощник възпитател Галя Нарова. Група Лъвчета, учител Майя Петрова и учител Калина Иванова с помощник възпитател Ида Любенова. И най-малките сладури. Яслена група Борачино.
Яслена група Буратино с медицинските сестри Румяна Иванова и Валентина Шкодрова, помощник възпитател Миглена Михнева, хигиенист Тодорка Великова. Аплодисменти за кръшното хоро. И филиал Басаргово, старши учител Пламенка Колева и учител Кремена Трифонова с помощник възпитател Анита Лечева. Честит празник, скъпи колеги! Честит рожден ден, мили деца! Желая здраве, творческо дълголетие и професионални успехи. И този празник, тъй чудесен, нека да завърши с песен. Същество